Набирането на преброители и контрольори за кампания преброяване 2021 набра скорост. Само за 27 октомври над 40 души са подали заявление в община Кърджали. Над 150 са заявленията, които са подадени. Усилено, нали, вчера интерес от страна на гражданите към подаването на документи. Надявам се, че днеска утре до края на седмицата ще направим, нали, достатъчно. Нали, ще се набират достатъчно хора. Достатъчно хора ще се набират. А само през вчерашния ден можем ли да кажем колко горе-долу са? Над 40. Крайният срок е 30 октомври, но той не е окончателен. Срока официално е до петък, но при положение, нали, че не успеем да наберем достатъчно бройки, със сигурност, нали, ви гарантирам, че и понеделник няма да върнем, и вторник няма да върнем, докато наберем хората. Всякакви хора, младежи, на средна възраст, работещи, безработни, всякакви. И възрастни хора имаме, и пенсионери имаме, и не ги връщаме. Хора, които отговарят на изискванията и могат да работят, нали, да свършат тази работа, имат смелостта, не връщаме. Едно от основните опасения си остава коронавируса. Основните опасения на хората, и според мен това е причината, нали, за забавяне на набирането на достатъчно брой, нали, преброители и контрольори, е страха от коронавируса в момента, от пандемията в страната. И всеки втори, трети, който мине през моя кабинет и си опита така допълнителна информация от мене да вземе, пита, ами какво ще стане, примерно, ако прозвъня, нали, на вратата и хората откажат да ми дадат, нали, информация. Отговор на този и други въпроси ще получат на предстоящите след това обучения. А онлайн преброяването е едно от предпочитаните. Даже онлайн преброяването е преди, нали, редовното преброяване. То е по-лесно. Аз даже бих препоръчал, нали, на много хора, които могат това да го извършват, но самите преброители, независимо от това, че онлайн са преброени, пак ще минат през тях, ще им прозвънят и ще им вземат кода, с който те са се преброили. Заплащането зависи от броя на преброените лица, жилища и други особености. Едно семейство, ако са 4 членно, на лице се плаща 2,50. Това означава, че за 4 човека преброени 10 лева е първата сума. Има допълнително, нали, разценка, сума за това, че преброява жилище. Ако е в жилищен блок, има отделна, нали, разценка за това, че жилището се намира в блок. В Кърджали обявените места за преброители и контрольори са 330, за цялата област са 961. Те в рамките на 10 дни от 31 януари до 10 февруари 2021 година трябва да преброят жителите в областта.